Здравейте, потребители, но тук ние сме Games. Аз съм Green, аз съм Седет. Както винаги аз съм с него. Да, Няма се отърват от мен. да. И това е епизодът точно след клипа, след първи и втори клип. Първи и втория клип, да. Да. Сигурно това ще има още един-два. И той играе кариер мод на... Да, на FIFA 08 кариер мод. И в Тя си играе и... миналия клип забравих да... както помните, се опитате да привлека Лионел Меси. И забравих да ви покажа класирането. Ние сме на 17 място пред Нюкасъл, Фулъм и Блекбърн. А на първите 5 отбора са Ридинг, Мидлисбрау, Съндърланд, Челси, Арсенал и... Да, те са. И днешния матч ще бъде с Арсенал, както виждате. Да. Той предсказва бъдещето. И да започнем следващия матч и след този матч силно да ми е приел 45 милиона за Лионел Меси. Но ни трябва нападатели, както разбрахте, но малко. Той не е малко, но просто нямам баш толкова добри. И за това Лионел Меси. Пропуск. Фернандо Торес към Рисе. Извинете, ама ще има много оплаквания в този. Така започнах за първ път и аз да играя кариер мод. Рисе центриране към Робин Ван Перси. Не. Робин Ван Перси. За сега размазваме Арсенал. Аз за сега ги размазвам във всичко, само където нямам гол. Уалкът. Към... не, аз по Уалкът. Извинете, на чета от... Или Уалкът беше от нас, не знам. Аз не си знам много тима. Пускане, не! Гол! Можах. Тука се кефи. Yes. Едуардо. Той не беше ли от него, бе? И 1-0 те ме повеждат. Аз повеждам. Арсенал ме повеждат. Коя минута? Сега ще кажа, чакай. Така. 23-та, ама има време. Аз карах 26. Не, този клип явно няма да можем силно. Късмет просто. Да, просто миналия матч то не знам всичко кой беше. Срещу тези Уест Хем, не. Не. Чакайте час. Все едно срещу кой какво? Да, въобще ще незаслужено загубихме. Да, после 2 часа тук се... не 2 часа, така е думата се... Да, дали това ще доведе? Не. Това беше хубаво попадение и за сега аз размазвам тея. Гол, не! Не имам хваща. Робин Ван Перси, бивши играч майче на... Не, на Ман Юнайтед, не. Не на Арсенал, бе. Арсенал, че. Да. Засада. Не може да вкара гол, явно той много ще обича тима. Ами смени го, пусни Торес мрази Арсенал. Фернандо до Торес играе. И това беше невероятно пропускане от Фернандо Торес. Просто той сега не е минало надежден. А мен ми е надежден е това многото момче. Баркеро, много е добър. Аз дори не знам кой е Баркеро. Един от моя отбор. Ама ако Лионел Меси приеме, това е добре. Горна защото града и Кристиано Роналдо явно няма да ни приеме. Yes. Неймар е слаб. Рейна. И го няма, защото е бебе. Не е бебе. Той сега 2014 майче на 22 бе. На 22, да. Значи играе. Добил е някъде в младоците. Да, при юношите. И да кажем, юношите на България биха и юношите на Казахстан с 2-0. На Казахстан. Еми да кажа, бе, човек. Ама точно Макс. Видя ли точно кой можеха да бие Казахстан? Ама ти говоря за юношите. Да. А през мъжете, брат. Да паднат от Казахстан. Или от Гана.
Да са добри. Германия, преси си България да биде Германия. Дава човек да го бият и утре си, бе. С едно България човек да стане световен шампион. Дали, то, че да стане световен шампион, трябва да бие Германия. Все едно отгоре да спечелят шампионска лига. Или някакъв български отбор въобще да спечели шампионска лига. Или Лига Европа. Да. И Лига Европа имат по-голям шанс. Лига Европа може. Ама в игрите прави си го на бегинър. Прави си го на бегинър и печели всякакъв. Ама така е тъпо на бегинър. Вкарваш там голове, кефиш си се. Аз играя на semi-pro винаги. Аз играя на semi-pro или на World Class. Не, на Professional. Аз съм Legend. Аз по някой път играм на Legendary и после ме смачкат. Ма тук няма Legendary. При мен има. Тук няма. По-добре на ми е FIFA. Аре бе, вън пърси! Аре пич, давай! Давай! Ще успееш! Дай! Вън пърси, не! Там няма кой да засече. Ако беше тук Меси, той нямаше да може. Дори Роналдо да беше. Бейл можеш, защото е бърз. Не бе да засече. Човек, такова Бейл, ти не може ли да привлечеш Бейл? Много е слаб, аз го проверих. Не е толкова надежда. Колкото по принцип. Да. Защото по принцип Бейл си легенда, човек. Много добър. Добре, че го взех. Само да питам, кой е по-добър според теб, Бейл или Роналдо? И изравняваме в тази хубава минута. И Калд в 89-та минута. Хубаво изравнение. И съжалявам пак, че няма още нито една победа. Скоро ще имаш. Също Сити може да победа. Аз ще отварям втория банан. Сега ако бия направо си е кеф. Още малко. Не, нямаме шанс. Ще се опитам, ама не видях колко е продължително. Чакай, ще сложиш такова. Да, продължително. Или добавеното, или както се казва там, аз не влизам там. Извинявам се, че по-рано в матча изтърсях гол. Много се изкефи. Да. Ами Некои се кефат за 25 гола и ти за един. Или ние се кефаме, че имаме 5 абонатата, некои се кефат, че имат 5 милиона. И това е край на матча Ливърпул Арсенал 1-1. Сега да видим матч фактите. Матч фактите са... Размазвам ги само по чута, Сораси, не ги бия. Някакъв от противниците ми направи гаси задната ножица. По-хубаво Златан Ибрахимович. Според мен аз трябваше да победа този матч, но равенство. Сега какво да правиш? Така си играл, така си. Да, ето 2 милиона, но дали Лео Меси е приел. Матч Ван Даун, Лига Уайлд и Пърс Блекъп. Лига Just Yet. Мисля, че това. И Лионел Меси не е приел. Опитай за този, за Ара Рамзи. Рамзи. Чакай, well done. Yes. Пас. И Уелбек. Брат. Дани Уелбек, много е бърз. Брат, вече, че съм... Брат, тея Фернандо Торе Рис и Роби Ман Перси са станали много добри приятели, нещо такова. Но той не е приел, както и... Питай Дани Уелбек, много е бърз. Сега ще пробвам. Ама на мен трябва по крилото. Той е криво. Да, чакай. Дани Уел... Какво беше? Дани Уелбек. Да, чакай. Той от коя лига беше? Има футболист Перас. Така да виж. Той как се казваше? Дани Уелбек. Не бе, чакай. Той съм си... Чакай. Не му кажи дали е добър. Чакай за малко. Search. Още няма да правиш. И човек пак мина до гредата. Значи 75 на 80. Така.
Уелбек. Да, той с Велъкта ли беше? Да, маче така беше Велбек. Няма такъв Дани Уелбек. Дани. Опитай само Уелбек. Дани Алвеш. От Севиля. Даниел Мар... Не, той ми трябва. Чакай Саша. Ще помисля за още... Хамес Родригес. Не, той не е играл тогава. Не играл, чакайте, аз да помисля малко. Мисля да купа... Адриан Пиру! Ами трябва по крилото някой. Крило, добре. Неймар, не. Чай се сета някой. Рибери, Робен. Да. Опа. Ти викаш някакво крило и аз се сетих за Рибери и Робен. Може да, когато Роби Ван Перси там ти стане слаб, може да вземеш Клозе. Нали се пише... Да чакай. Ето да е Рибери. Да чакай с R-I B-R-I. Човек пише се Р-И обикновено и на Y. Да, ама накрая Y, ама го няма. Нали Р, Робен, тук е Робен. Р-О-Б-Б-Н. Робен. 13 милиона, не заслужава си. Това все пак е Но Робен. майче сега няма да успея. Не мога. Сега не мога. Чакай какви да пробвам някакъв друг. Чакай. Ще пробвам един друг играч. Луис Нани. Не. Давид Луиш. Не. Той имам. Чакай. Сега ще кажа кои са за... Адебайор. Адебайор. То не се сещам. Или Белами. Адебайор или Белами. Белами. Като съдта ми е. Не, явно не може сега да се купуват. Абе не е толкова. Първо изигра няколко мача, направи една победа и вече... Добре. Купуват. Сега аз имам драл. Аз имам драл, а Евертън ми има драл. Уин, т.е. вие го разбирате. Да започваме и този матч. Сега сигурно първата ми такова ще е победа. Не е приятелски матч, да питаш. Yes. Приятелските матчове беха 2-0 за мен, 2-2 и не знам. Добре, да започваме този матч срещу Евертън. Това ще е интересно. Коментирай. Това е дербито ми. Това е дербито между Ливърпул. Да, аз... Стивен Джерард играе ли въобще? Добре. Аз следих, че не играе с TVG. Лошо начало за нас. 1-0. Караха ли ти вече? Да. Отплелекнах се за Стивен Джерард. Извинете. Какво? Нищо? Отплеснах се за една тема. Нищо атака за нас. Робин Ван Перси. Не! Каква грешка от моя страна. Аз изкарам един мойче направо. Нали искаш ли да коментира матч? Или не искаш? Искам. Не! Не! Добре. Един от нашите е на червено. 2-0. Човек. Отплесвам се. И тука не знам какво мисля. Явно аз мразя. Да, аз сигурно, защото до някъде обичам Евертън. Не, сериозно. И да знаете, че аз до някъде обичам Евертън. Фернандо Торес. Какъв пропуск на Фернандо Торес. Трудно на много малко минути и затова спуши винаги губа. Тук съдята мислех, че ще даде дуспа, ама не даде. Удар, пропуск. Удар, пропуск. И майка ти.
Тук трябваше да има дуспа, имаше ръка. За кой? За мене. Не, наистина, тук той беше ударен с ръка. Мале, то как се измък? Тръгвай, Рисе, не. Не. И това е 3-0. За кой? За мене. На бегинър. Не на бегинър, на semi-pro е. Ама тус. Брат, сега като свириха фаула ми започна да ми лагва. Това е. Знаеш какви са ми късметлийските голове? Един стреля има друг, който да добави. Това винаги и така вкарвам. Не чак, винаги другите са топалки. Аз съм на професионал. Аз ще направя на професионал. Направи сигурно semi-pro. Не. Колкото и да съм слаб, трябва все пак да се науча. Добре. Все пак за това. Извинете, ако искате ме мразете, но просто искам да се науча. Не като бебетата на бегинър всички да играят. Не, тук няма бегинър, аматьор. Аматьор, semi-pro, професионал, world class. Двама са контузии, един са контузии. О, не! Не! На мен мачовете ти са ми така драл, лос, драл. Сега ако загубиш имам драл, лос. Ето, но се беше... не, да. Шави Алонсо! Той е Виктор, трябва да го извада обаче. Кой Виктор? Един от отбора ми. Ма как може от Зарагос? От Зарагоза. Ама са добре, че? Брат, Роби, аз игра не за резултати, а за игра. За фън и за... И аз се обичам, че не подавам. Не да... Значи да бия напред гол. Както по един път на FIFA World. Значи имаше някакъв на FIFA World. Значи бие с вратаря. Гол. Контратака гол. И само му бие напред. Не може... Аз пас стигам до вратата. Той... Аз правя колкото може повече пасове. Yes. А когато има възможност, смисъл, имам празно място, такова... Да. Използвам. Те няколко не разбират, че футбол не е за резултати. А за фун. Може да се претрепа. Рисе по крилото. Центриране. Ама приятели. Ама аз преди гол не можах да вкарам. А сега, какво ще кажеш, Роби? Подобрил ли съм се? Поне голове мога да вкарам. Сериозно, това с приятелските мачове? Не, вкарвах, аз вече по-рядко, по-често вкарвам. И Роби, то вратарите, само техния вратар и на... Един от най-добрите ми са контузии. На мен той... Ще си забравих мисълта. Вратарите са само техния име на World Class. Бакеро. А мой е на аматьор. Той е някакъв мижов. Вратар е мой. Аз следващия матч си го играя с резерви. Приятелски ли? Не. Игра приятелски. Аз така правя. Мовила, чек. Те половината са ми някакви изморени на червено. Ама ти още матча ли играеш? Не, свърши ми матча, ама си славам се на тия. Ама още ли са на червено? Да. Защото ти можеш само на матча да са на червено. Окей, Не, просто аз излагам този матч. И това е 90-та минута, край на матча. Ще изказва матча провалът. Моля, не ме гледайте. Клипър се казва провал. Да. Плюс, моля, не ме гледайте. Гледайте, не го слушайте. Защото съм явно много слаб. Не си заслужава да ме гледате. Такъв ти е бил късмета, човек. Край на матча. 2-0 за Евертън. Според мен беше... Не знам, сега ще видите. Така, значи, общо удари с 4, значи,
Евертън 4, аз 7. Yes! Шут, точно удари, аз 2, той 5. Yes! Брат, водя го във всичко, освен в посесионно. Го водя във всичко и в асистите и в головете. Тоест, ударите, точните удари, шута с ураси, съксесус, слайд такълс и фаловете. И корнер. Перси и Серхио са приели. Да видим дали аз сега кой... Добре, чакайте сега само да пробвам някой да го... Дали някой ще поиска. Ами това човек мисля това да ти отпипа. Чакай само да купа. Чакай само да ида нещо. Параде. Чакай, ми трябва мидъл. Да, мидъл. Добре. Буатенг. Да си купили си Буатенг? Жерар Буатенг. Ами опитай се. Не, все още не мога. Чакай се пак да пробвам. Чакай. Ето, it is currently not transfer. Тоест, че сега нямам право да купувам. Да видите статистиката. Аз съм на... пак на още... Не, от 17 на 18 с 2 равенства и 9 загуби. Лошо начало за нас, но това стана, така ми е бил късмет и това беше 16 епизода. Дано да ви е харесал. Абонирайте се за Стил Геймплеер, за екстрима същото и за нас и до друга.